Здравейте ви с 359 хип-хоп, аз съм Мария, до мен са Исковски Еш Крю. Кажете къде се намираме в момента и какво снимаме? Намираме се в Манастирски ливади. Не, как беше? Момена сълза. Долна Малина се намираме. Студиото се казва Буфо и снимаме песента Money in the Bank. Банк. Парите не са проблем, пари има. Ако нямаш, има да взима. Разкажете ми малко повече за този проект, как се роди идеята, фичеринг? Защо само на мен даваш? Това е мой брат от Лондон като цяло, заради него съм започнал да се занимавам с музика и това лято се присъедини към нас в Рекърца и като цяло с него зафорихме този проект и мисля, че стана доста добре и се надяваме възможно най-бързо да видим резултатите. Кога мислите да го пускате? Кога може да го гледаме? Най-много до 2 седмици. Искам да споменем, парчето е фичеринг с DX, Пореда Movement. Пореда Movement. Така се бая цяла по изтока. Да. Разкажете ми малко повече за видеото. За видеото сами може да видите какво става. Има ретро коли, много пари, стотаци по евраци, много жени, оръжия, както трябва. Хубавци, да не забравим. Добре, напоследък имаше доста рап бифове в световен план срещу Рик Рос, срещу Майк Мил, Дрейк. Вие какво мислите, на какво мнение сте и чия страна вземате? Вземаме страната на Мик Мили. Твърдо Мик Мили вземаме. Не знам какво вземаш, но трябва да сме от печелившата страна. Винаги при печелившите. Fuck Rick Ross, innit? It's all about 50 Cent. Чичо. Who is this guy, Rick Ross? I don't know. He's a cop, you know. Who? What? Cap? Полицай на... I don't know this guy. Селш чизбургер, брат. Wow, we eat one time. Yeah, no. I forget. Remember? Леко не застреляш. Какво слушате от българските артисти? Следите ли някой от тях? Дует Ритон, Лили Иванова, Искал сте Пореда Кичка Бодурова ми е любимата. Поздрави, Кички, обичам те. Всяка вечер се лягам с твоята музика. Васил Найденов някой път и така. Класика. Има ли някой от българската сцена, с който не сте направили, но бихте искали да направите фичеринг? Ами да, с Джорджанио, естествено. Да, Джорджано. С него желая лично на... купончета доста често и така искаме заедно за да, това е, вземаш с всички, други можем. Ела малко не стан с този микрофон, моля да се притеснявам. Давай, ела тук, няма те издема, човек. Разкажете малко за повече проекти, нещо скоро. Много проекти, много. Следващия проект ще бъде с Бобо. Нещо различно? Парчето, да, нещо различно е. Екс също е вътре, само че го няма в момента. Избяга. Така, изкол според да мувмент отново. Краде семейство от ден първи, знаете какво. Фемили, блядь, фемили. И така, продължаваме, действаме, зрителите може само да гледат мача и така. А какво очаквате от четвъртите 359 Hip Hop Awards? Чакаме Гърджока изпълнител на годината. Пепе... Екса битмейкър. Продуцент на годината. И Coast Records, лейбъл на годината. И до година пак. Награди на годината за момчетата на годината. Стига толкова, вие ги обрахте направо. То не остана нищо. Okay, Pavel, what do you think about Bulgaria? Bulgaria is a beautiful country. It's got beautiful women, as you can see. Also in Bulgaria, I've got the best producer in Bulgaria, best rapper in Bulgaria, best director in Bulgaria, best team in Bulgaria, and best TV, 359 TV, the best hip-hop entertainment in Bulgaria. Добре, благодаря ви, момчета. Hey, listen, Yo, shit, man!